Когато човек е бягал 20-30 състезания и завършил всичките от тях, няма значение на кое място, той се чувства задължен да дава съвети. Как да проведете едно бягане? Например, това в Търново утра. Казват му Търново утра, но аз бягам на 14 км, защото така. Но, какво трябва да направим първо? Първо, трябва да пристигнете предния ден преди състезанието. Желателно е да е преди обяд. Защото, ако дойдете след обяд, ще пропуснете обяда. На обяда е хубаво да хапнете нещо питателно и поне една бира. Не е лошо след бирата, кебабчетата, може картофки, това са страхотни въглехидрати, пълни с витамини, минерали и добра енергия, положително настроение. Общо взето си е готино, който е пробвал, знае. Не е лошо да пинете едно кафенце след това, може би с баклавичка, ако има, ако не, всеки еклер би свършил работа. Това трябва да го приключите към 2-3 часа, ако случайно имате нужда да гледате забележително, защото Търново е уникален град, феноменален, прекрасен. Уникален казах, да, освен това е супер. Трябва да имате време малко да си починете след обеда и задължително преди да се приберете, отивате и си правите някъде резервация. Аз си направих резервация в Биросфера. Вече съм бил много пъти там. Много хубаво местенце. За съжаление, този път ще си пия бирата сам, защото моите познати ги няма. По принцип си пия бирата с Таси, тя я няма. И се наложи аз да я заместя. Това е малко кон за кокошка. Карай сега кой е коня, кой е кокошката, няма да спорим в момента. Отивате после в Биросферата, пивате си. Това ще се случи по-късно. Сега съм толкова щастлив, само като си помисля, че ще ходя. След това се прибирате. Хубаво, аз съм си букнал за 6 часа, да може там до към 8 да си пина, да кажем, една бира. И се прибирате да си поспите. На другия ден, разбира се, бягате. Мислих за съвети за бягане. Не мога да се сетя, освен да бягате. След като приключите с бягането, не е лошо малко да си починете и ако имаме свободни места в Биросфера, разбира се, може да отидете пак. Това е едно много хубаво място. Има и други, разбира се, места, но те не са направили нищо за мен, така че няма какво да ги споменавам. После си почивате и тук е време да спомена, че колкото и да не харесвате Боже, докарай ме жив или с други думи БДЖ, БДЖ е хубаво, че може да си вземете каквито желаете напитки във влака и да си пивате понякога. Може, да кажем, да си вземете една бира. Аз не знам как човек си взима една бира, но съм чел няколко разказа на тая тема. Нещо друго, което искам да спомена за бягането е хидратацията. Не забравяйте да се хидратирате, защото срамно, ако пиете една бира, е хубаво да изпиете и същото количество вода. Факт е, това не е лесно, защото колко хора сте чували да пият по литър и половина вода на едно сядане, да го не говорим за професионализма, който изисква да изпиете поне 2, 3, 4 бири. Това знаете ли колко вода е? Това е изключително голямо количество вода, но то е важно за хидратацията, иначе бягането ви ще стане ходене с гледки, което не е лошо, но още не съм направил видеото на тази тема, за да ви разкажа и за ходенето по планини, които понякога наричам планинско бягане. Разбира се, всеки преувеличава. След като сте завършили състезанието, за което някой друг път ще ви дам съвети, а пък може и да не ви дам, ще видим. Хубаво е да се качите на влакчето, ще имате достатъчно време, понякога странни събеседници, но ако сте си взели нещо за хапване, да кажем за хапване, това няма да ви направи впечатление, ще слушате съдби, ще слушате истории какви ли не, но вие може да си консумирате през това време и няма да има никакви проблеми. Това е за сега. Пожелайте ми успех на Търново Ултра 2026 на 14 км. По-малко нямаше. И това ми е 4-то състезание. На вас всичко добро и нека бирата бъде с вас.